Свириш, кога се занимаваш с това? За трета година. И толкова бързо се научи? Защо искаш да учиш българските традиции и песни обичаи? Защото ми харесва. Имаш ли си любим? Не. Всички ти харесват. Какво ще пожелаеш на зрителите за Коледа и Нова година? Да са живи и здрави и весели празници. На колко време пееш? Това ми е първата година. И харесва се да занимаваш с български традиции и песни? Да. Имаш ли си любима песен или някой обичай? Всички песни са ми любими, защото в български език всички песни са прекрасни. Браво на теб. Какво ще пожелаеш на хората? Да имат весели празници главно. Весели празници, Нова година, да няма злополуки по празниците, защото това е най-ужасно. Искаш ли за бъдеще да се занимаваш с това? Да, разбира се, и аз съм си избрал, че това ще ми е професията. Добре, и защо точно това реши? Защото от малък, от когато почнах на 6 години, по телевизията гледах певци и почнаха ми харесват тези традиции и тези песни българските. И аз съм си българин. Имаш ли си любима традиция, която спазвате с твоето семейство? Да, шопската. Колко време се занимаваш с това? От 3 години, откакто съм тук в училище. Иначе преди това съм се занимавал около, може би, 2 години. Имаш ли достатъчно възможности да го правиш и изобщо децата? Имаш ли достатъчно възможности да изучават български народни обичаи и песни? Имат много възможности, но относно желание, мисля, че нямат много желание и това е проблема. А твоето желание как дойде? Огромно. Просто съвсем случайно заслушах се просто и ми хареса, много ми хареса и реших да опитам. Мислиш ли и за бъдеще да се занимаваш? Разбира се. Какво ще пожелаеш на хората? Много здраве, щастие, любов по празниците и всичко най-хубаво. Има ли някой обичай, който по Коледа спазвате със своето семейство? Украсяването на коледното дръвче, на приготвянето на козбите помага. Ти как реши точно да свириш на тъпън? Виждаме, че не е точно нещо, което всяка дама би избрала. Не знам, това се появи съвсем спонтанно при мен. От, може би, 1 година така вече почнах да занимавам сериозно. Иначе от малка смисъл, свиря си, тропкам си и така. Имаш ли си любима мелодия? За любима мелодия не мога да кажа, но всичките, да. А какво най-много обичаш да свириш? Различно. Може ли да ни свириш нещо така съвсем набързо? Добре. Мислиш ли, че твоите връстници разбират българските традиции и музика? Мисля, че да. А мислиш ли да се занимаваш с това, когато пораснеш? Да. Хей! Добър вечер, домакини! Ние ви носим блага вест! Светъл празник е настанал! Бог родил се днес! Събрахме се отборници, коледари! Ние рано ранихме и късно къснихме!
Колкото звезди по небето, толкова здраве в тази къща. Речете, дружина, да бъде! Да бъде! Хе-хе-хе-хей! Колкото овце в кошара, толкова сполука в тази къща. Ха сега речете, дружина, да бъде! Да бъде! Руйно вино по мазите, мети восък по пчелите. Ха сега речете, дружина, да бъде! Да бъде! Дружито по хамбари, тлъсти агнета в кошари. Ха сега кажете, дружина, амин! Амин! Пълна къща с имане, мири обич да настане. Ха сега речете, дружина, амин! Амин! Да живеят като братя всички хора на земята. Ха сега речете, дружина, амин! Амин! Искаш ли да ни изпееш нещо така съвсем малко, за да поздравиш с него нашите зрители? Добре. Браво,